Чудейки се откъде да започна, се замислих дали да не инвестирам в винарска изба. Обичам виното, а трансграничният регион България-Сърбия е известен с традициите си в този поминък. Първата стъпка по пътя към по-уравновесен и спокоен живот беше едно истинско пътуване във времето. Винарната подрум малча. Pre svega, dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste izdvojili vremena da zajedno obiđemo vinski podrum Alča. Moje ime je Irena i ovde smo pre svega seli da biste čuli par informacija o vinskom podrumu Alča. Vinski podrum Alča nalazi se na putu rimskih imperatora, vrlo blizu smo autoputa, a vinska aktivnost se obavlja na dve lokacije, vinarija Status u Svrljigu i ovde vinski podrum Alča. Tja se ukaza vdahnovjavašto mjesto, което по неподправен начин разказва за пътя на виното от времето на император Константин до наши дни. Любезните домакини ни разказаха в подробности за процеса на отглеждане на лозята и технологията за производство на качествени вина. Taj četvorocifreni broj na svakoj bačvi je u stvari litraža same bačve. След първоначалния етап на производство, виното се оставя да отлежи в огромни дъбови бъчви, за да добие характерните си качества – цвят, вкус и аромат. След увлекателната беседа имахме възможността да дегустираме отбрани вина, произведени от семейната изба. Архитектурата и интериора на част от винарната наподобяват римска вила, а в двора й са заровени 8 гигантски амфори, пълни с вино. Evo ovako, ovo je četvrta vinska kuća, ovaj deo podruma zovemo rimska kuća i ovde su u stvari amfore ukopane u zemlji, zato smo prvo gledali film pa smo došli do ovde. 4 amfore za proizvodnju belog vina carice Jelene, u gornjem delu su 4 amfore za proizvodnju Konstantina Velikog. Тук имахме възможността да се докоснем до духа на римската епоха и да се превъплатим в истински римски легионери. Избата Подрум Малча съчетава традициите в производството на вино с съвременно туристическо преживяване, което ни позволява да се потопим в тайните на винената култура. Следващата спирка отново беше семейна винарска изба с традиция на няколко поколения известни лозари и винари – винарна Йович. Винарната на семейство Йович се намира на около 10 км от град Княжевац. Гроздето се отглежда в собствени лузя, разположени на слънчеви хълмове, заобиколени от планините Топижница и Стара планина. На обща площ от 15 хектара се отглеждат внимателно традиционни и популярни сортове грозде – Вранък, Каберне Совиньон, Мускат Хамбург, Шардоне, Рейн Ризлинг и Совиньон Блан.
Naprimjer, ima Chardonnay zanimljiv iz 2014. što je bila kišna godina, to je Radovanović bio onaj kišno vino, čisto marketing. To mi smo imali sjajna vina, taj Chardonnay je bio... Vama je dobro prošlo. Pa da, zbog onog da ovdje nas kiša zabila se. Da, da, da. Da. В приятния ресторант към избата дегустирахме някои от най-добрите вина, с които се слави избата, и с моите спътници обсъждахме възможности за развитие на този традиционен поминък. Време беше за хапване и затова се отправихме към град Пирот, за да опитаме местния деликатес пеглана кобасица или в превод гладена наденица. Производителят на местния деликатес Боемска подковица е носител на редица златни медали за качество на територията на Сърбия. Използвах възможността да науча повече за тайните на производството на този деликатес, както и да го опитам. Следващия ден пътуването продължи с посещение на екоферма в Тъмняница. В село Тъмняница, близо до Бела Паланка, на повече от 200 хектара се простират насаждения от лавандула, рози и боровинки. Научавам, че собственикът на плантациите и дестилерията за етерични масла Лиляна Петрович се е върнала преди 10 години в селото на дядо си с идеята да го съживи. Горе-долу такъв е и моят план. Отглеждането и беритбата на маслоданите рози е трудоемка, но красотата и аромата на цветовете си заслужават усилията. Prelazi u hidrolat i dolazi. Kako nam je ovo ovdje, samo za
Kad se završi krano, su odnesi hod, odbore su na vratu, tamo je krano s prikulicu, prosipa se I ide na dobro I gdje se vraća. Управителят на дестилерията ни разказа за процеса на обработка и извличане на етерични масла. За производството на 1 кг розово масло са необходими близо 3 тона розов цвят. Продължавам с групата към етноконак Рамунда. Недалеч от Ниш, конак Рамунда Сербица в Сичево е като малък оазис сред природата, съхранил духа на старите времена. Тук са запазени разнообразни битови предмети и е представена традиционната атмосфера на селската къща. Naučio sam puno mnogih stvari, najviše o vinskoj kulturi, degustaciji vina I pravom spoju zanatstva, poljoprivrede I turizma. Da, naučio sam novo, pre svega to što mi, ljudi iz vinskog sveta, enolozi, somelijeri, mi kada govorimo o vinskim krajevima uvek mislimo na Župu, na Negotin, na Frušku goru. Ovde sam otkrio da I u ovom kraju, u okolini Niša, Pirota, evo sad I Sićevačka klisura, da ima vinskog kraja, da su izuzetna vina, o čemu govori I presa koja je iz 1800 I neke godine. Grožđa su dobra, probali smo danas jedno 6 sorti vina, juče smo probali 10 sorti vina I zaista ima noviteta za koje, evo sad sam iznenađen nekim kupažama koje ne bih očekivao da iko pokuša da napravi. Najviše mi je impresiralo obilazak vinarija, pre svega vinarija Jovića u Knjaževcu, kao I ove u kojoj se trenutno nalazim u selu Sićeva. Pa teško je reći, jer još uvek sve ovo traje I sad odmah odlučiti šta je moglo da me impresionira najviše, ali možda upravo ovaj ambijent koga nisam očekivao. Znači, ovde se vino pravi duže od 200 godina I ovde zaista je vinski kraj. Našao sam ga tamo gde ga nisam očekivao. Očekivao sam da ću sresti neke vinare za koje znam, kao što je Malča I Jović juče, ali ovo nisam zaista očekivao da ću videti ovako neke stvari iz vinodeljstva koje postoje već po 200 I nešto godina. Следващата част от мојата машина на времето на занаетчиите продолжаваше в България. Случайно в магазина попаднах на кисело мляко с наименование, което смътно ми напомняше нещо от детството. Земен. Отправих се към мандра Земенея. Земенея е семейна ферма, състояща се от кръвеферма, ферма за дребен рогат добитък и мандра. И чистотата на млякото се запазва перфектно, защото никъде не докосва въздух. Аз после ще ви разкажа и в мандра. Тук няма как я виждате. От виното минава през този съд, след това с цистерната.
и всяко едно животно си знае мястото, където да застава. Няма какафония, няма блъскане. Екологично чистия район осигурява висококачествени фуражи за отглежданите животни – крави, овце и кози. Така фермата осигурява висококачествени традиционни български млечни продукти. Собственикът на фермата ни разказа подробно за целия процес от получаването на сурово прясно мляко до производството на различни млечни продукти, като кисело мляко, сирене и кашкавал. След което дегустирахме разнообразни млечни деликатеси. Нямаше как да не посетя и намиращия се в близост Земенски манастир. Най-старата постройка на манастира е кръстокуполната църква, която е обявена за паметник на културата. Храмът датира от 11 век и украсен с библейски стенописи с голяма художествена стойност. Продължавам пътуването из плодородния район около град Кюстендил. Спомените ме връщат назад във времената, когато с моите баба и дядо беряхме череши, ябълки и праскови из богатите овощни градини на село. В съзнанието ми изникват пъстри картини на жени, мъже и деца сред цъфнали овошки. Сетих се откъде всичко това ми е толкова познато. В паметта ми се бяха запечатали ярките картини на Владимир Димитров, майстора. Ами първо да ви приветствам с добре дошли в село Шишковци. Майстора не е пропускал да спомене, когато изнасила речи, беседи или в непредудени разговори, че тялом може да е насякъде из България или из Европа, но неговото сърце и неговата душа са и завинаги ще останат тук в Шишковци. Благодарение на калиграфският му почерк, който ще видите в първата стая от експозицията, ще видите неговия калиграфски почерк. Благодарение на този почерк и познанията му по граматика и правопис го назначават за писар в Кюстендилски окръжен съд. Там работи вече в една интелектуална среда на по-високо ниво. Работи сред юристи, адвокати, съдии. Върши си той писарската работа. В свободното време най-отзад на тефтера драсва по някоя скица. Нарисува някой съдя, някой разсирен, някой адвокат. Когато има повече свободно време, прави и по някоя по-голяма картина. Било то графика, акварел или масени или темперни бои. Съдии и адвокати забелязват, че този младеж има талант в рисуването. Председател на Кюстендилски окръжен съд се е казвал съдия Никола Чехларов. Съдия Никола Чехларов също забелязва таланта на младия Владимир Димитров. Събира Чехларов 20 картини на майстора и със съдействието на един свой колега, който се е казвал пък съдия Граблашов. Този пък Граблашов имал честа лично да познава професор Иван Мърквичка, по това време директор на новооткритото рисувално училище в София. Та със съдействието на Граблашов, съдия Чехларов пише едно писмо, придружаващо тези картини, изпращайки ги на професор Мърквичка. Те пишат: професор Мърквичка, изпращаме ви 20 картини. Моля ви да ги прегледате и да дадете становище за човекът, който ги е нарисувал. Отдолу вмъкват леко едно въпросително изречение. Питат: каква е възможността да го приемете да учи в повереното ви учебно заведение? Професор Мърквичка получава картините, преглежда ги и връща веднага отговор. Казва: този, който е нарисувал тези картини, има безспорен талант и бъдеще на художник. Но на втората част на въпроса отговаря, казва: за съжаление, нямаме възможност да финансираме неговото обучение. Дори не можем да си позволим да покрием само първоначалната му такса, което е необходимо, но достатъчно условие, да може той само да се запише, да започне да учи. Получавайки този отговор, съдия Чехларов активира адвокатската колегия в Кюстендил, активира обществеността в Кюстендил и под формата на дарение събират пари. Отделно съдия Чехларов организира две изложби с картини на майстора в Кюстендил. Оттам също имат някакви приходи. Събират достатъчно, че да могат да му заплатят точно тази първоначална такса, да може той само да се запише, да започне да учи. След увлекателната беседа в къщата, в която е живял великият творец, се отправям към друго село в Кюстендилска област – село Горановци. Тук ни посреща енергичната пенсионирана учителка Леля Ана, която с вдъхновение ни разказва за традиционните български занаяти.
Импровизираният музей към читалище Христо Ботев е събрал богата колекция от предмети от бита и ежедневието на българите преди години. Искам да ви разкажа най-напред какво прави жената, като през лятото ходи по полето, храни работниците. Но цяла зима тя се занимава вкъщи с преждата или вълната, която е получена от овцете. С дерак се разчешва, ето го дерака, след това го преде. На хурката го преде. Едната хурка е от вълна, другата е с лен. Дали лен ще обработваш или вълна, почти е еднакъв процеса, но е по-трудоемко. Ако ли не, даже са отглеждали и буби. И тънките неща. Ето това е парена свила. Това не е парена, тя е по-мека. За да отъче жената тази кърпа или тази дебела черга, има различни процеси. Различно е. Всичко е различно. Най-напред, когато ще се жени една мома, трябва да си има кърпа-кланячка. Това е кърпа-кланячка. Момата най-напред си изтъкава такава кърпа. С тази кърпа тя ще иде в новия дом. Кърпа-кланячка. С нея на свекъра, на свекървата ще спази традициите да иска прошка. Като слага кърпата пред нея и три пъти се покланя на свекъра. Така, сега, много е важно, ето тук сега, когато се, откъде ще бъде, ето е. Ние сме сложили парцали, за да е по-лесно и по-бързо. Ето. Премяташ, отиваш от другата страна, оформяш края, натискаш с другото педалче, каваш. След това пак взимаш, пак така и цял ден си върткаш. Словеш. Цял ден си тъчеш. Това е тъчене вече. Тъчеш. Отправяме се към град Кюстендил, където на следващия ден в сградата на читалище Братство имаме среща с Елена Славова. По нейните думи, мисията ѝ е да съхранява и развива традиционните български занаяти. Това тя прави чрез изработване на ръкоделия, носи и амулети. Нали, темелите на бащината къща, приклекнали са като старец бял, а спомена далеч назад ни връща там, дето дядо е живял. Носи и бабите ми си обличали, с менците отивали се за вода, а вечер край огнището присядали, събирали се на плака. В стана те платното са такали, с тънки нишки от свила. Хармонията на живота са втъкавали и дар оставили са на света. Браво! Браво! Поезията и ни пренасе в отминалите времена преди бурното развитие на технологиите.
А тук имам, автентични, които са вече, нали, тази е била на много богата жена, тъй като има и отдолу. По това се е различавало някога по богатството. Колко е заможно семейството било. Задължителна спирка към опознаване на местните традиции и обичаи е етнографския комплекс Старата Череша в село Ръждавица. Село Ръждавица е едно много интересно място, което се намира на 14 км от Кюстендил, но тук е много историческо и много специално място. Най-малкото, защото се намира на река Струма. Тук е майстора. Майстор е творил тук. Той е живял в Ръждавица. И когато мъжът на сила стана неговия любим модел, той тогава се мести в Шишковци. Тогава се мести в Шишковци, защото неговата така муза е де-факто я омъжват. И той тогава вече отива в Шишковци и там се настанява в къщата, може би ще ходите в къщата музей. Те ще ви разкажат и други неща. Говорят за майстора, майстора не си да си обичал региона, но той е творил навсякъде. Значи Шишковци, Ръждавица, Гърбино, още всички тия неща тук, които са. Това поле, което е битката на Шишман, де-факто то е било цялото с плодни дръвчета. Знаете, плодните дръвчета с цветовете, след това с ябълки, след това с плодовете, след това с жълтите листа. Така че и красивите жени, разбира се. Смисъл, красивите жени, красивите моми, които са навсякъде. Значи във всяко едно село има най-малкото наследници от мома, която е рисувана на майстор. Това е една от картините на майстор. Навсякъде има уреди за обработка на коноп. Коноп е бил един основен поминък тук на местото население. Но не конопа, който така всеки се сеща, нали? Другия коноп, който е конопа за чували, за дрехи, за въжета. Която е? Оригиналната носия, тук тези неща са много по-различни. Тя читалището, но е това, нали? Горе-долу е това. Навръщане към София. Посещаваме музеят на киселото мляко в село Студен извор. Тук е родното място на откривателя на тайната на българското кисело мляко – Стамен Григоров. Научавам, че специфичният вкус и ползотворните качества на киселото мляко се дължат на бактерията Lactobacillus bulgaricus, която вирее на нашите географски ширини, но е трудна за съхранение и култивиране другаде. Руският бактериолог Илья Мечников е направена анкета за броя на столетниците. Изненадваща е констатацията. Прави се втора проверка, която потвърждава първата констатация. Това дава основания на Илья Мечников да свърже дълголетието на българина с всекидневните консумации на кисело мляко. В близост се намира музей, посветен на друг традиционен поминък – гранчарството. Музеят на керамиката в село Бусинци съхранява глинени съдове от прочутата Бусинска школа. Характерните форми и окраски радват окото, но интригуващата беседа разкрива дългия и сложен процес за изработването им. В района на село Бусинци и около него има богати залежи на глина. Именно това определило е този особен поминък на населението – гранчарството. Първото писмено сведение за него е взето от известното Бусинско евангелие – през 1784 година, в което се споменава за едно дарение, направено на черквата от майстор Гранчар. Този занаят се развива векове наред. Към края на 17 век неговото развитие било в цветущо състояние. В селото са набрявали около 300 майстори гранчари, а това означава, че всяко едно семейство се занимава с този занаят. Най-характерното за бусинската керамика е това, че тя е служила за битовите нужди на населението. В нея няма нищо излишно и самоцелно, тя е пряко продиктувана от бита на народа. Характерните цветове за бусинската керамика, това са жълтия, зеления и червения цвят, или това е цвета на глината. А характерните украси, това са хоризонталните вертикални успоредни линии, радиално разположените дубчици, шевицата, спиралите. Много често се срещат листа на растения, а също така и житния клас. Преди 11 години почина последния майстор в селото. След известно прекъсване на традицията, в наши дни се наблюдава засилен интерес към този изконен занаят.
За кратката ми обиколка из трансграничния регион открих неподозирано богатство от възродени традиции и занаяти, всеки от които би могъл да се превърне в моето ново поприще. Овощарство и зеленчукопроизводство, производство на месни, млечни деликатеси и вино, традиционни занаяти и селски туризъм. Всяко едно от тези занимания крие корените си дълбоко в историята. А вече съм убеден, че развитието им има огромен потенциал и за напред.